further behind them. Oh no! Goodness gracious. My gosh. That's inappropriate to say the That's least. That's assault, you guys. Hey, Scott, you got a good chair. That's why Scott think he's so mad. Shot! That dropped Darrell after the bell. No. Good sportsmanship. Well, it's been good respect from both guys. These are two quality fighters, let me tell you, man. Oh, wow. Oh, my. Oh, Jesus. Oh, my goodness gracious. My gosh. That's inappropriate to say the That's least. That's assault, you guys. Hey, Scott, you got a good chair. That's why Scott thinks he's so mad. Scott thinks he's angry. He's laughing now, but that's an outrage. That's unbelievable. No, there's no need for that. There's no need for that. Uskatagi, I mean, already Andre Durell is saying. Blut, Bisse und Trainerschläge bei der Münchner Boxnacht Freitagnacht. Der Österreicher Astrid Klimenta in heller Hose beißt dem Serben Andrej Pesic mehrfach ins Ohr. Anschließend schlägt er noch dessen Trainer Petkovic. Und was macht der? Antwortet mit einer krachenden Linken. Beißer Klimenta muss nun mit einer langen Sperre rechnen. Den Kampf verlor er auch durch Disqualifikation. Das ist Paskenov. Определено, доста хорав противник, който е способен да създаде проблеми на абсолютно всички, които са на нивото на Спас Генов. Протестира нещо Левон Шония, не е доволен заради мъртвишката игра, искат сега да продължат да се бият. Хайде, давай да почваме да се биеме, казва Левон Шония. О, атакува и треньора си Левон Шония. Ей, това не бяхме виждали. Грузинецът Селия Доса. Какво прави Левон Шония? Как ще го изкарат? Стон посегне на треньора си. Какво начало на Галвачевта Фарен Армеец? Леле Маре. Леле Маре. Какво се случи тук? Наистина невероятно. Шония с ръкавица стиска, матчът да продължи. Може би си мислил, че двубоя е в 8 рунда. Така беше първоначално обявено, но вероятно някой е забравил да каже на Левон Шония, че трябва да е в 6 рунда. И затова грузинецът си мисли, че матчът продължава. Начало свирквания Левон Шония. Определено се е превъзбудил. Дали не е изпил повече енергийни напитки преди старта на този матч? Или нещо друго. Не иска да слиза от ринга Левон Шония. Сега ще бъде обявен победителят. Абсолютно финско решение. Победа за Спас Генов, който получава поздравления от феновете. Неприятни сцени към края на матча, но сега ще имаме много по-приятни преживявания, защото до нас на коментаторския клуб се присъединява бившата световна шампионка. Матчът ще продължи, може би. Спас Генов иска да се бие. Дейзи Ланка е тук до нас. Деси Кирова, както е позната в България, бивша световна шампионка, която преди малко беше наградена с другата ни голяма звезда в професионалния бокс, Галина Иванова. Продължава Левон Шония да не напуска ринга. Дейзи